Така, самолет. Това е мастер. Марио, прия, бърже от църкви. А църкви къде да е? И аз и това съм прива. Той между вече мандур ли баш си? Как беше? Бяхме направи пистолет. Защо тръгна за как ще свири на уред коренците? Това пълна простена. Но той ги пипа ги. Тя то се вижда пясъка ми от тук. Именно, ние го виждаме как пипаш, даже го има на видео. И ми даде 2 на урепа на първите ми пистолети. Там пак що? Нещото на рочета нещо, да. Няма значение. Идеално си. Аз съм само с снимка. Къде бе? Не мога да... Да. Цепих се, отдървих се. Сега ще излезне. Къде е? С бялата пувка ли? Не. Да, его с... Его, излезе, браво. Его иде. Зад това точно. Его излиза. Его Иво и по него е Марио. Айде, Сърки! Враската е кула. Да. Дай! Това още не е лесно. Аре, Марио! Аре, давай! Не. Аре, Марио, добре, давай! Дръж това темпо! Давай, татко! Ай, работи сега! Давай, татко. Той някак баща му не да го натъка малко. Давай, батко. Нищо не съм по-голяма. Давай, батко. Вече аз дали ушкам. Айде, работи! Айде, баци. Давай, не се оглеждай, давай! Да. Ние с пари, не с тебе, Марио, ние с пет. Ей, сега, ние само да чакаме Марио и ние тръгваме. Давай, Марио, работи, продължавай. Идей, пускай темпото. Два на орепа ли му даде? Дишай и натискай! За на орепа се. Айде! Браво на Иво. Браво, Айде, не Иво. го изпускай! Браво, Давай, Маци! Айде, още едно, давай! Давай! Айде! Айде, дотопува. Айде, Сърки! Той виж го къв му. Е по-млад. Тие са по-младите чичаци. Бащата е по-дъртите, тие са по-младите. Има едни още по-дърти. Сега не те чува. Марая, някаква подкрепа на бащата ти ще го кажеш, не ли ти си правиш дама? Ти снят нещата, мама, нещо играй. Мирувай там, се къси. Той ниче не те чува. Първия към момента. Снимаш, защото аз го Снимам, да. ударих на пауза, без да искам. Така ли направи? Снимам. Даже зумнам. Не го къси. Съм зумнала, съм го знам. Цигания.
На мен не слушаш на Виден ли? И ще е баса наляво. Добре, ще по 80. Им да, ама само морето, знаеш как тежи? Ми уния 4К как ще ги прави? Има бърка. Тия бицари тежат. И краката му като газове бутилки. Моите са такива, ще ме извиняваш. Кака, тогава тенска не искаш да изцапам. Тя штангиска. Да, изпълвам заедно. Много яко. Гордей сме. Марко, викам да заблудим. Това си е на някой клошар да се бъде. Айде, представи. Тъй като почнеш. Искам някой клошар да е така горца от тия. Нали знаеш, че му харесва? Знам, че само такива ненормални харесват. Той къде за чак там, бе? Що е за... Балчик! Къде отиде? Ми отиде, вижда го къде се връща от Нищо му последното. няма. Идеален е. Хорел е до Бургас и обратно. Идеален е. Браво, бе! Давай, Иво! Я ви кажете малко и за Иво. Те ще се гонят двамата до последно. Да, малко и... Ай, Марио! И той ги метна наведнъж. Ние повече направим. Давай! 20 направи. Охо, така на уреза. Давай! Остава тук е. Къде ти е съдията, бе, Марио? Марио, що не такова? Ма къде му е? Е, там бе, там. Добре, аз ще го виждам. Той не е от най-едрите не се вижда. От моята гледна. Ще ти купя сладолет, казвай, давай Иво. Кажи, айде, батко Иво. Замисля се. Ай, Марио! Ай, не се разправи, давай, бе! Ние не се съгласим, обаче, за един сладолет. Браво, сърки! Браво, Иво! Дай, Иво! Ай, Марти! Почвай! После има, приключва с плуване пак, да. Ние прави пистолетите и край. Не ве за да после. Айво, пети! Само работа! Не знам, мисля, Ай, Марти! предните влизаха още. Не, няма плуване накрая. Правят пистолетите. 100 метра свим имат. Е, сега при малко влизаха накрая, бе. След пистолетите влизаха. Колко си остават? Което? Аз имам тук. Ето, отваряй си, имам нещо. Те децата са взели даже. Не аз. То май на вас го няма, пък на тях го има. Това оранжево, мажи. Мажата се наред. Значи аз лицето си намазах, то да се плаче всичко на парсали. Много гадно. Лицето, ръцете и кръчетата да не изсекнат отзад. Ние аз се дърки. Ще правим Тя е готова на всичко за един сладолет. Замисля се, каза, аз съм дъвки. Да. Много е хитра. Не са продадени. Дъвките сега започвам да дигам сладолетите на това. Тя е по-сериозна, тя е по луканки, тя не е по-сладолет. Взелихме право до Това се съвали. Малко долу, гледаш на снимките. Клякай долу. Много се отдалече, защо чак там? И аз се питам, той е Той всеки ще път. показва човека плувните способности. Аз Ма на те също са съм си ориентиран ти във отиват водата. на Бургас отиват. Миналата година беше също в другата посока. Всички на тука, нашите на тука. Само брата. До Света Анастасия и обратно. От тук обаче. От тук, да. Ние сега не те чува след малко. Ела Стефи и тя вече. Давай, Марио! Е, ги зад. Е, го иззад.
Не последния път, като видях там на Марио Сторито, беше и някакъв мен. Много забравя си. Спокойно, филмирано е. Дай, Иво! Давай, Иво! Давай! Айде, раз, два. Аре, Марио! Аре, Марио! Напъни ги! Аре, почвай! Аре, фащай темпото! Те с 30 са, нали? Вие защо намаляте постоянно? Така не се иска, не. Ма как да се иска така? Аре, не изпускай Ужас. темпото! Давай! Много са. Има време. 10:30 до тук. 10:30, колко е времето сега? 10:30 и няколко. Аре, давай! Давай, Маци! Аре! Това беше много реп. Давай! Не дей ги спирай! Браво, Аре, бе! като фанни ще ни спираш! Ей, карай, той Ванто да знае. Няма да спираш! Часовникът ти Давай, така! Марио! Помпай тия Аре, краци! остане още едно пуле! Давай, помпи! Ай, Марио! Мария, ти няма ли да кажеш Не нещо? дей спирай! Колко направи? Не му ги броиш. Те пък нищо не казват тези. Без да спираш! Не броят ли? Давай, Мацо! Ай, ни остана! Аре, давай, темпо! Супер си, Иво! Браво, сърки! Дай малко гласа на твой човек. Който ни служи за Марио. Ние сме тук снимаме ги. Не си разваляме клипчетата по. Аре, дай ни да спирай! Айде! Давай! Айде, не остана! Аре, ни остана, бе! Машина! Аре, мой! Справяй се. Тебе трябва да те черпа. Браво! Давай, напъни ги! Айде! 3 минути имаш! Ще му бред половин море. Дай, Маци! Аре, ни остана! И плувай направо, ей! Направо плувай! Кой каза така? И гледай как е плува нататък. Не го влиза и в ден. Десно! И двамата. Този път са в правата посока. И как се задминиш, бе? Много е наляво, да. Виж, Адриан и той. Къде е той? Адриан чак сега. Ми е най-големият човек, Това ти който... казвам, не както почнеш. Как ще свършиш? Нищо, другия евент е Точно разпределението Другия на е него, силите. Диша. обаче е само той. Другия Не. Маци, искаш ли крем да се мажеш? Добре. Аз ще отпусна. Колко е наляво? Адриан няма може да не го знае. Тя не го знае. Само черете на пяска е много. има съдия с сива тениска, виж? Е долу прави лице. Станала двойно по-голяма стана от миналата година. 13 по на минута е по-на още. 170 обръща. Ще свърли 120-130. И после 4 бягане по-прави. Нямам да не. Ще свърли 120. Да. Ръки, сваки, паймо! Кой това? Видям. Некъде 120. Мисля, че 170 трябва да ги обърне. Това е тласкане. 170 да ги обърне, да ги тласне. Да. Ама за да свърнем 120 ще ги свърне. А, излизат. Не пине! Това е голямо. Кой момче? Видя, не, тук лицевите правиш. Сините гаш. Сините гаш. Той прави лицето още. Не. Е го тук, на 10-ти коридор. С жълто и синьо. Идва, татко, идва. Ето го. Първи, бе? Ние стигаме ние. Кой излезе? Кой? Кой? На кой коридор? Его Иво е първи. Втория. Браво! Айде, Марио!
Аре, давай! Дай, Мацо! Аре, браво, бе! Браво! Браво, Марио!